Добре дошли в а, моя първи подкаст. С моя първи гост, който ще бъде моя съпруг. Да. А, знам, че студиото ми не изглежда въобще за като подкаст. студио, като подкаст. По съвсем по различен тря... начин трябва да изглежда всичко, но с това разполагам към момента. Може да ме последвате в Instagram, за да виждате новостите и как ще се случват нещата от тук нататъка с а, моите гости да. и с моите видеа. Днес, първият ми гост, който реших да открие подкаста е моя съпруг. Дам, да. С който сме заедно от 7 години, тези, които не са ни следвали никога и за първи път се срещат с а, моето творчество. Не знам дали го познават, казва се Николай с три години е по-малък от мен, да, да го кажа още тук, защото на хората това е много интересно. Така, защото така да? си е винаги. С три години по-малък от мен, винаги първото Ужас. нещо е къде се запознахте, на колко години, що е по-малък от тебе. А какво значение има възраст? А? Аз това не мога да, да разбера. Аз, Нямам аз съм дея. виждал хора с по 10 години разлика, които са си на една... Важно е на каква честота работиш с този човек. Ако имате еднакви мнения и споделяте еднакви мнения, какво значение има годините? Нямам идея, обаче аз винаги съм казвала и на теб съм че казвала, че за мен най-хубавата връзка, която съм имала до момента е с теб, защото първо сме долу горе на едно... Е с друг. <laughs> първо, не като разбирателство казвам, защото сме на едно ниво. А, едно и също развитие имаме, колкото и група да звучи. Мъжете се развиват по-бавно. Жените се развиват по-бързо. Да. Понякога е вярно, че се чувствам като твоя майка, като твой настойник, особено когато <същ> се държиш като дете, но някакси успяваме на но, едно ниво Нормално ние се познаваме. Аз бях на 18 години, ти беше на 21. Така че нормално е да има нещо. Там имаше някаква така бариера, някаква да, граница. Години. Но сега вече няма значение. И сега едвамата сме стари, всичко е нормално. <сък> да, но никога не съм го чувствала като баща, защото има съм имала връзки, в които нали, най-голямата ми разлика е била 3-4 години. И винаги мъжете са се, са се чувствали и са поемали позицията да се държат към мен като баща, като настойник, да ти казват как е правилно живота. Аз това съм го Може би за това си с мен, защото не <също> искаш нещо различно. Да, точно. Аз това казвам, че на мен да. това ми допада и винаги съм го харесвала мъжа да е колкото мен или да е примерно там плюс-минус 2-3 години по-малък. -по да. Мен. Аз винаги съм харесвал по зрелите жени. Ти си го казвал. Цял... Каквото впечатли в мен? Ай сега в мен. Кажи. Мало добре, хайде. Добре. добре хайде по-нататък. Да. Еми че все пак наближава 14 февруари. Да. Добре. Ти ще е за месец. Не знам дали казахме на хората, които не ни познават, ние сме заедно 7 години, да, имаме казани. две деца Там. и така аз искам е. да тръгна по-отдалеч с а, провокацията ми към теб и искам да кажеш на хората от какво семейство си, а, защото много от хората, особено те, които ни следват в Инстаграм, да, виждат лъскавата страна на нещата, виждат нали, бизнеси. Е, виждат и лошата някой път. Да, аз ти... показвам всичко. ти успяваш да покажеш. Доста да. отлоща. Но искам да се върнеш така, доста години назад, да ми кажеш от какво семейство си. А, ние сме си от тук от Нова Загора, град Нова Загора, е един малък град, майка ми, майка ми и баща ми са били в село, са живяли, до Нова Загора, и реално се, нали, се срещат. Те са на 4-5 км едното село от другото, и нали, решават едно младо семейство да отиват в Нова загора в едва ли не малко по-големия град. Мегаполиса. Мегаполиса, <laughs> Нова загора. Който ни и не мене тук. Да, е. и на времето знаете, че по социалистическо време там е имало много, много такава, как да кажа, да имаш жилище, да имаш това, имало е насаждания. Много да, и е било не само много интересно, между другото, това е много интересна история. Мой дядо ми е разправил как, когато са почвали да строят някаква къща, без значение дали в града дали в селото, абсолютно всички около него, комши и така нататък, са ходили да помагат, да бъркат бетон, да, да. такова. И е било някакво като... Не знам, хората са били много по-обединени. И дядо ми е разказвал как примерно е, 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 нашата къща, където е в Ново Загоре, е на три етажа. И примерно първият етаж е направен от примерно дядо и баба. Вторият да. етаж е от от тоя, и, да. И, и, така, и така се е склопило и се нали, сформирало къща, а което това... е много яко. А защо не сте стигнали до третия етаж? <laughs> третия етаж. <laughs> Липсва ли да, <laughs> Някои роднини, <laughs> да. Вижте, има роднини, които, както и при вас най-вероятно, няма, няма разбирателство. И има няк... Демич между <laughs> Да, Демич има и този етаж, няма да се осъществи Никога. Вече не е така, между другото, времената са така, че всеки е за себе си, нали, пак казвам, че е нали, Много семейно. По да, по-егоистични да, точно това. Дори към семействата си, колкото и е други да звучим. Да, и общо взето, нали, от, от мала град сме, нали, аз съм роден и в Нова Загора, от седми клас не съм, нали, в града съм делен от нашите най-трудния момент. Трябва да се отделиш на много рана детска възраст от вашето. Аз го знам това нещо. Да. Как взе тая крачка, как взе това решение да излезеш от града, да си напуснеш семейството, да зарежеш приятели и да. да учиш, да учиш сам и то да се занимаваш с нещо коренно различно от това, което до момента твоето семейство ти е подсигурило. Да. Защото а, има такъв момент, в който нали, баща ти тогава е започвал бизнес и е бил доста проспериращ, защото не си останал да учиш при него. Ами. Ами, първо да започна да от там. Сам. Аз не съм от типичните нали, провинциални момчета, които казват, а, само да порасна и веднага ще се махна от града. Никога не ми е било а, сказав, нали, пречка да остана в малък град, да се развивам и, и го съветвам и други хора в малък град да не мислят по този начин. Нали, не съм бил някакъв. Някакво момче, което е силно момче смисъл от всички мои нали, връзници, аз бях най-слабия. Спомням се, че не мога да се набирам, не мога да правя ковчега, и абсолютно всички хора нали, можеха на твоята възраст. Аз, на моята възраст, аз бях някакъв много хилав, слаб. Нали, Той има хилави хора, които са яки. Аз бях и хилав и слаб. Mm -hmm. И като цяло, нали, нямах комплекс а, за това нещо. Просто баща ми. Не знам. по то, то знам точно как стана. Той имаше приятел, който в а, казармата са били заедно. И нали, той се стана тренер по борба в нашия град. Между другото, бат Даниел, поздрави, ако гледа някой или сина му вовито, Така че той е мой първи тренер по борба. Той ме закара, баща ми, той е много интересна случка, между другото, закара в а, залата по борба. Залата по борба е много... тогава, си, тогава кол, кол, съм... пети пети клас, не знам на колко години съм. Да. Пети клас. Ясно, не знам вече. Да. Изпуснала съм ги. Да. Значи пети клас, отивам там и самата сграда е направена Тука Тук от, в Нова Загора. В Нова Загора от картон. Не знам дали знаете как има. То даже не знам дали се води картон, но да, картон. Значи един пласт има твърд картон и вътре има едни вълнообразни картони и да. още един картон. Така, като, да. като сгубяема къща, ама нещо, на, ама... на 60-те. Точно. И беше такава не широка, ми тясна и дълга. Не знам кой е проектирал тази сграда, уникална работа. Казваше се Куба за горец. И отивам там и нали, пълно беше с цигани и примерно с, с тези момчета, те са, ви, ви, знаете, че те са много силни, много здрави физически и, ги гледаш, те дори да така не... Така са природно да, здрави. Да, природно здрави, те дори не тренират. Като афроамериканци. Да, точно като нега. Както имаше един лав, тренирам 10 години, за да стигна физика, на която Негър не е тренирал никога при живота си. абсолютно. <главно. <главно> <главно> и при нас е така. Да, тук всички <главно> да. са и цигани, да са мега да. И отивам там, нали, ми показва уважение, той ми разказва за случки на рестатко от казармата и оттам започнах да почвам да, да, се боря. Помня как имахме един калорифер, не знам за хората в YouTube дали знае какво е калорифер, но това е една... Бучи! <същи> <същи> е една... <същи> <същи> една... печка... <същи> е такова, да... като трифазен ток се да, е много буташ. То трифазен ток се нямаше монофазен ток, да. И то е много голяма печка, е толкова. Много бръмчи, обаче не топле. <същи> <същи> само бръмчи. Да, само бръмчи. Е. И, нали, отнимаше около час и половина, два да, нали, да стопли абсолютно цялата зала. Нали, ти вечка като загреш, нали, не ти трябва да го го. Но да, това не беше а... Нали всичко беше, меко казано, мизерно и гадно, обратително. Добре, и как? Как реши въобще да. да, продължиш, след като до така степен се са отка... те отказвала обстановката да, саш... при положение, че аз знам, нали, но хората не знаят. Точно тогава баща ти е бил доста успешен и сте да. имали възможност и да пътувате и сте имали доста така, начин стабилен да да, да, да. начин на живот. Но, да, баща ми винаги е бил с... А... Той е доста умен човек, винаги е бил с а, нали, големи финансовые возможности. Но uh... Защо си избрал мизерния път пред да. това, примерно да учиш в 12 клас? Ами, слушай сега. Като всяко едно момче в днешно време, което баща му има гръб, смисъл, да, дори, ми... не, дори не искат, нямат желание да учат на фитнес за човек. Да, те да, те нямат е. никаква дисциплина, нито искат да се хранят правилно, нито искат да спортуват. А ти си пети клас, виждаш да. ухолния начин на живот, вече почват, нали, тогава да, да, си изключват аз... хормони, момичета, това, това. Да, да. Пък ти решаваш. И да... имах възможност да тренирам в която се зала се поискам, реално. Да, е можело да, да. Да, да. Но ти тръгваш в Нова Загора. Отивам Защо? Отивам в Нова Загора и слушай много интересно как се запалих от това идеята, защото преди много се откажеш и ти веднага нали, спираш, няма значение какво нали, като отидох там, като почнах нали, да са... Нали, първи стъпки на Тепиха. Тепиха е място, където се борим. И там за нали, циганчетата почнаха много. Те, освен, че нали, имаш не сме потни, всичко гадно ми решава, аз не съм. То никой не чисти, сигурно вътре. Да, тре. да. Еми доста често имахме лиши и гъбички такива под кожата, което... Нали, а нали... знаеш, като се запознах с те, вече беше пълен с лише. Да, просто така, така, съм, така сме започнали. И нали, започваме, имаше едно момче, което... Нали, той до ден днешен се познавам, беше много здрав. И наистина два-три пъти ми направи нали, няколко хватки, които аз нали, не ги знаех, но, но, много тежко ме удари, примерно, в, във врата. В смисъл, направи ми поясно хвърляне, не знам за повечето бурци знаят за какво става въпрос. И ме удари много жестоко врата. И аз, примерно, нали, трябва да си мъж там. Аз ми се реве, реално. А, насълзиха, не, насълзиха. Се, не, насълзиха ми се. Не, се очите, но не съм нали, плакал така. Но ми беше много тежко. Прибрах се, спомням се, това първата треновка. Прибрах се, ми беше мега. Нали, така, чисто тежко и даже. Н, а, не мог, да, не мога да излъжа, че не, а, имах желание да ходя пак. Наистина не ми се ходеше. Заради, нали, едно заради мизерията, друго заради, че съм в пъти по-силни от мен. Нали, доста демотивиращо. Но ходих, ходих, губих, губих много пъти от всеки един човек, който се борих. Абсолютно от всеки един човек борех. нали? Си такъв? Да, ми, не, просто това искам е, хората да, да разберат а, дисциплината какво е. Мотивацията е временно нещо, нали, да искаш, да искаш, да искаш. И ти когато, примерно, губиш, тя е, няма. Но дисциплината да ходиш се остава. То е всяко едно нещо. Бъде. Да. И аз дисциплинирано ходих и губих наистина. Пети клас, шести клас, нямах човек в залата, който аз да победя. Буквално. Само загуби. Да, две години загуби, но аз себе си виждах подобрение. В смисъл такъв, а, нали, започнах да правя повече техники, нали, да мога. И вече това ме запали а, моето подобрение. Като цяло. Бях, нали, бях с целта да победя всички, бях с целта да се подобря аз. И така се запалих с борческите неща и вече тенденция в бъдеще. А след това? След, нова... след това, след това 5-6-7 клас, влизам в спортно училище, вече по-професионално по започвам да се боря. А, там за първи път се отделям от нашата, нали? Това беше главният да, въпрос. Да, с това да питам как да. седми клас. Първо, аз също, като бях някъде седми клас, защото в Елхово, аз съм от там, в Елхово до 7 или 8 класи учиш в нормално училище. Смисъл от 1 до 7 ми 8. Да. Зависи кога искаш да кандидатстваш в гимназия. След това в гимназията вече си взимаш някаква специалност, която да. искаш да учиш и отиваш там. Но може да учиш и в друг град. Аз много исках да дойда в Стара Загора, между другото. Исках да уча биология, защото ми беше един от най-силните предмети. Да. Но нашите не ме пуснаха. Как се случиха с теб нещата? Ами, нещата се случиха. И тока, как че... реши въобще да отидеш тук? да се да... да махнеш от тук. То, то, аз не го мислех по този начин. Какво никъде. не. Стави го Само да кажа, че не мислех по този начин нали, да се махна от града. Аз мислех какво ще е добре за мен да се подобря. Реално. Това mm -hmm. беше, нали? И знае, че спортното нали, училище е вече едно ниво нагоре. Тодор Каблешко съм учил. Добре, и жилище. седми клас. Седми клас се отделя, много теж за мен а, момент. А, главно, а, баща ми винаги е бил по нали, така, с, как, не суров ми, Минителен. по студен към мен, да. И не ми беше чак толкова мъжно нали, за, за него, което, нали, според мен е нормално, нали, мъж. А, момчетата повече оконят е към майките си. Нали, в един период от живота си. И okay. примерно тогава беше много мъчно за майка ми, защото тя ме обгрижваше със супер много внимание, като, нали, като всяка как майка. на майка, да. Да. И, и, и само, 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 самото, нещо, че няма това обгрижване, че ти трябва сам да се оправиш със всичко, да всичко, да переш, да се да и това е много гадно. Ти преди те неща си, си, бил като цар, разбираш, там си като пърнен. Да, да, си бил като бебе. Да. Са, изведнъж седми клас. Отивам в пансион. Още по-тежко. Пансион, делен, с хора, с още двама човека в стая. А, Ням, нямаме, стаята няма баня. Няма това. Но, това, една, обща Има е обща, таза. да. Ходите с пасата за зъби по коридорите. С сапуна. сапуна и си миете зъби. Аз даже по пътя си ми в коридора зъбите и да може да се редя на опашката на миф, да взема да ги джуборя. Кажи, как си лягал с обувките, моля ти е, ми Еми, случва ми се, защото ние там отиваме и почваме две тренировки да правим. Аз до сега съм правил по една и то не е сериозна. Там сме правили, там почваме дворазови. И ти си, нали, аз не съм свикнал на това напрежение, Първият месец беше брутално и съм се лягал с дрехите, с обувките и как се върнат вдалата, Направо страната да ставаш за другата да, тренировка. Да, и да ги мириш отвътре всяка, потни дрехи. мама няма да изпере. Няма, няма, нямах та култура, нали. На... Но това те е научило. Да, последствие, всеки нали, се научава, но казвам, че си там ревах, най-много съм ревал, нали, в живота си. Нали, не, Ти дори на мен не си го казвам. Да, единия път ревах най-много, когато пър... Йоанка се роди нали, за първи път емоцията. Вече Салинка е малко по-претръпнала. Но най-много съм ревал тогава за семейството си, за... Нали, като цяло не за дума, за хората, за които ме обгрижват. Да. Средата си. Да, и съм плакал. Даже съм моите, моите приятели, които бях с тях в, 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 в една стая. Един се казваше Николай, ако гледа манджата. Са...". И те бяха по същия начин делени и някак се по-лесно нали, преминахме през този етап. Добре. Да, а, искам да те да питам в а... тези години, в които нали, вече отиваш в София да учиш. След... Не, там, да. Две след... години съм стара за гора, спорното и след това отивам в София. София. По-точно ме хареска от едно състезание в Гълбо. Mm -hmm. И, и предложиха на баща ми, нали, да, извима, и, да давай го да го правя шампион, давай го, нали. И учиваш София, тогава идваш, поглеб... <laughs> идваш по ми се ходиш. Идваш по-големия шок, но още по-далече. София е най-сериозният клуб по, най по борба в България, ЦСКА. Това може да се представите за момче 8-клас, Нещо е, да да, да, да е искат да, да, иска да отидеш там. Смисъл. Обаче виж какъв прогрес до, до пети клас си бил а, само на загуби. Изведнъж толкова да, години в... дисциплина, работа върху теб и те рейсваш да от София. Къде да е тренира в София? София тренирахме на Диана Бат с най-големите имена в България, борци, класици, слоняци в една зала. Голяма гордост за. Шлеме, като мен, нали? Особено тук сред другите, да, които цяло, са та надвивали. Да, отиваш там и наистина, там беше друго ниво, наистина. Имаше ли шок? Ами аз бях вече подготвен физически и психически, по-малък беше шок. Да, в смисъл по-малък беше Разкажи разкажи как стоят нещата там с а, момичетата. Ми... <laughs> Знам, че а, съм... Ми, аз съм такъв човек, който ни, никога не съм бил лишаван от женско внимание. Нали? Най-скромно да прозвучи. <laughs> ами в, в, в... спорното училище с а, чуваш, нали, то, там, Борец гимнастичка беше някаква така уникална симбиоза. Като футболисти... Не, не знам футболистите. Аз казвам за борците. Борците и гимнастичките много нали, се а, тачихме. Да. Футболистите хорехме да им вземем саламите от <laughs> стайли. Значи, то, е, то беше малко... То винаги е било, да е. Спортното е било като казармата. По-слабите, по-слабите спортове, по-отборните спортове биват тормозени от индивидуалните спортове, като, примерно... Бог са борбата, но борбата да, е най-много ги гърчихме. Наистина, знаете, 90-те, мутринските години, има го фан. Респект. Респект и жажда за надмощие. Кога и, си борец. Да. И ние сме като, буквално като циганите, ако някой нещо стане, може да не са понасещо борец, да не сте си партия, но винаги скачате един за друг. Много странно. Комюнити сме, ние борците по-тежки тренировки, повече тренировки, повече гаджета, всичко. Кажи много. за гаджетата, на мен това ме е интересно. <сък> а, вижте, това <ли>? е интересно. <сък> Добре, не е така, когато дойде интереса, че си точно в, те, в тая възраст, в която буквално ти бушуват всичко, особено тренираш, вече си направил хубаво тяло. Ами да, но, но ни, аз... Имаше ли време за момичета? Аз поне за себе си, да, точно това е другото. Шест и половина ставах, сутринта, хващах два автобуса, училището и се прибирах в 7.30 вечерта. В смисъл такъв, аз а, доста часове прекарвах залата, реално около 5-6 часа ме бяха само тренировките на ден. И не на... Когато сме имали свободни дни, като събота и неделя, тогава нали сме може да излизаме, но иначе съм бил дисциплиниран доста за, за, за тренировките не съм кръшкал. Имах доста... Е, нали, той нали, то е малко смешно звучи, когато имаш травма, когато нещо се контузиш, тогава му ходиш по А често ли се случваше да имаш травми? Не, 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 нямах често е травми, но... No. Да. Общо взето, като имаш свободно време, нали винаги съм приоритизирал Брек, борбата. колкото и да ми се искаше да изкопча от него да разкажа за случките с гаджетата, защото аз за съжаление знам абсолютно всичко, той не иска да говори не, публично не, и то не пред е мен. Не е забавно някаква случка, не знам. Е, имало е много забавни неща, сега със сигурност аз да, не знам. Да, повечето, повечето забавни случки бяха сред борците, признавам. по са ми останали в съзнанието. Не е ли му такива бойща... Да Още на Значи на първата седмица в... В спортното, в Стара загора, се избихме, влезнахме в районното управление, наговорехме се какво трябва да кажем, нали, там имаше ексесии. Главно аз се избих. Главният бой Защо? Беше Аз. аз с един, който е по-голям от мен, нали, две-три години беше по-голям, футболист. Кой ще подех? То само като кажеш футболист, става ясно кой ще се случи. Сега вече всички футболисти да се старат да гледат. Не, аз съм много приятел футболист и просто. Тогава бяха такива времената, имаше едно настройване един, един също друг. Нищо, трябваше да покажем борческа сила. Отидохме, аз отидох сам, с мен дойдоха, 15 човека и нещата излезнаха извън искала. контрол. Да. Обаче останаха, останаха нали, виновните, си излезнаха гордо и си приеха вината, главните виновни. И в Спортното в София, на втората седмица, не на първа, на втората седмица, да се Масов пък. Бой, това път не бях аз, Масов Бой, джудисти, борци, то Бой никога няма да се забравя. Никога не да се забравя и абсолютно всички са биха, аз бях нов и хората, дори борците искаха да ме бият, защото не ме познават. Кой от нашите. И почва Бой, обаче като от нашите, спокойно. Аз бях, но бия, нали, там, даже аз. Може да съм ударен, ако бъдете, не знам, аз да ги познавах на две седмици. Но интересното впечатлението, което ми направиха, нали, то не е правилно. Аз сега като пораснах, осъзнавам, но тогава отидохме в залата и всички сме навели глава и очаквам, че треньора ще не се кара, ще наби и така нататък. И вика, почвайте да заградите. Обаче седи такъв на мусен. Това след си... боя. След боя, да. Нали, някои ходяха пред директора там това това. И сега, нали, загряваме това, и, на и на една тишина, така, много гадна. Гадна, да. да гадна Точно балканска, да. като че с бащата, стая, да че какво правиш, ела тук и че оставя вратата точно, отворена. Точно, е. точно. И знаеш, знаеш за кой. Знаеш, знаеш за кой и мълчим. значи за първия бой в Стара Загора, треньора ми каза, много ли го бихте? <сък> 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 и аз викам, натупаме го, викам. И той вика, що сте го били, вика, пред камери, да бяхте го срители, вика, да му изтърците стотинки ти. Hey, <laughs> и си си века, да. А в а, спортното, пак също в, в СЕСКА, пак, нали, победихте ли, защото джудисти борци, нали, сами правите, нали, имаше там напрежение, но... Като What цяло са наподкрепили за всякакви неща, нали такива неща. Подстрекава да, са, Да, така. са, не е правилно. Но... Не трябва да се изгради някаква иерархия. В крайна сметка, да. ви вие живеете на едно и също място. Всеки трябва да се знае. Така е. Между другото, спорното, тази иерархия, а, то вече я няма. По мое време имаше, но и в казармата е имало. Да. Значи, треньора толерира да турмозиш по-малкия. Това е нормално. В смисъл, малкия трябва да уважава и почита по-големите от него. Ако по-големия иска нещо, далече Това е доста дълга тема. Да. Аз също съм съгласна, защото... Така фини... се научих да уважавам по-големите, защото знаеш, че ме бият, ако се правя на газара. Да. И там няма значение колко си богат, и кой е баща ти и кой вас. Това съм. нямал тази привилегия да кажа, ти знаеш кой съм аз, кой е баща ми. Нямал съм това нещо, защото ще ме пречукат. От всякъде. Никой, никой няма да пита кой си, що си и затова се научаваш да уважаваш. Добре. Кажи, как приключиха нещата с борбата и как са насочи от борба да учиш, да работиш и да учиш като цяло за зооинженери? Откъде да иде това животно да. След като цял живот почти, али по голяма част от тия детски години са минали в това да тренираш. Да. С това учиш да тренираш? Ами, Имал ли си някаква цел да станеш треньор, да станеш в някакъв вид. Ами не, не, нямал съм тази нали, болна амбиция. Нали, искал съм да стана добър. И аз станах добър, нали? Имам си моите постижения, които съм си дал. Хора, които, нали, ти казвам, преди които са ме надвивали, са ме мачкали, след това не можаха да ми вземат точка, да. Даже, само по една случка ще ви кажа, там, когато се борех с. Нали, с циганчета в Нова Загора. Аз се връщам от София и в Стара Загора имаме преборвания такива контролни. Mm -hmm. И идват от Нова Загора, от Раднево и така нататък. И тия същи циганчета идват в залата. Обаче аз съм вече на съвсем друго ниво. Аз съм в ЦСКА Борец вече втора година. Да. На и си спомням, яко... да, на тренирам яко дворазови тренировки изрод. И фанах това. То малко така ревенжа се го взех, нали? Бях отмъстител, сериозно, но имаше един радиатор, такъв много хубав, голям. Като не е едно време, ще Да, че. и влезнах, да, влезнах му в двата крака, като го изших в гърба му в радиатора и изкарах му въздуха и вика, треньор, няма повече, преключа. И това ми беше момента, в който аз разбрах колко съм дигнал левела. Да, нали, извиних му само на но направих го вътрешно някакси Енер... чакрите му го искаха. Как да кажа? Между другото, <същи> сега така звучи, хората не те познават. Аз те познавам толкова добре и мога да кажа, че той не е от хората, които да, конфликтни личности, не, не съм конфликтна. Не въобще конфликтни, е конфликтни, да. аз никога не съм го виждала да се изкара с някой, да отвърне да. на някой на улицата или примерно да предизвика някакъв скандал, някакъв бой в не и такъв да, човек. Даже... Може би точно това спорта, че го е дал, да имаш къде да си изкараш тая енергия и всичката, ам, да, така. всичката сила и чисто като мъж, особено като подрастваш. Ми... Цялото това его мъжеството, да си го изкараш да, в залата, е отколкото да го изкараш на улицата и да. аз за това много пъти съм казвала, много се радвам като видя момчета да тренират, защото в днешно време, особено всички, които са залепени на телефони, на... в къщи, постоянно се надъхват кой какви си... дрехи имат и избор, излизат на улицата и друсат, ти убиват, карат с превишени скорости. Да, така е. Докато съм забелязала, по-голяма част от спортистите, особено с тия бойните спортове, с които се занимават, са супер уравновесени хора. Да. Супер, както ти каза, почитат по-големите и да. се отнасят с уважение. Пъни всички... Треньора ни го е насадил. Наистина. Всички а, спортисти, които познавам, имат едно такова, да. една такава ами, чарта в, Ще ти кажа един пример. Характера си. Накрая пос... на, края, на кариерата, там, там където Съборех, имам един приятел, Иван Стефанов, ти го познаеш в да. Ние бяхме на преборвания за националния отбор. Тогава беше, нали, на всяка цена. Нали, да, той беше шампиона, в смисъл. Mm -hmm. И аз съм много близък с него. Е, буквално, ние седяхме на една пейка заедно. свирят, нали, казват Николай и Иван да излизат. Отиваме на тепиха. Няма, не мога да ви опиша за каква борба става въпрос. Глави. Това е най Удари, да, най добре приятел. Удари, дранета, бради, много тежки. Аз бях син буквално целия, нали? Той победи, наистина, той беше много по-добра форма от мен. Но след много интересно, нали, свършва срещата, беше много тежка, много болезнена. И се сядаме пак двамата на местата и се продължаваме темата от преди да идем на тепиха, да, и да то да, това се показва, че уважаваш, на... просто на тепиха няма приятели. Аз аз съм там съм бормен, там съм, нали, изнервен и, и да. на в живота не, не е правилно да си така. Как реши да прекратиш а, тренирането? Защо реши да го прекратиш и как се насочи към това, да учиш като Ами общо взето аз видях, че баща насока. ми имаше... Имаше момент в живота си, където му беше по-трудно нали, с неговия бизнес и са насочена нали, на други. Той е преживял фалит. Да, преживял фалит. От нулата втори път се вдига. Точно когато се запознахме общо взето, ме една от година. 2013 година е бил. Ми да, но той доста дълго време му е трябвало Еми, да, да да, да, се да и после от нулата пак нали, стартира. Аз през това време съм ученик, нали, нито мога да му помогна, нито нищо. И е, се насочва към друго, към животновътство се насочва и към земеделие заедно с Чичо нали, започват да правят нещо и аз викам, нали, нали, гледам, ходя там, нали, виждам, че това е идеята, смисъл на баща ми да, да се развим в тази посока. И аз нали, с цел да помогна на родителите, както всеки един трябва да прави нали, за неговите родители. И аз си говорех с него и коментирах, викам, какво запиша да уча. Така. не исках да бъда в не сега тренер, не казвам, че е лошо. Просто а, моите... Уседжа се, че семейството че има нужда от Точно кията, и те този имат момент. бизнес, аз не мога да ги, нали, да ги оставя и да отида да ставам тренер в София прено и да си друг живот и така вместо да, нали, аз избрах да им помагам тук, да стоя в този град, да помагам. Че винаги си искал да стоиш тук. Да, и аз так, ме да. харесва, да, малкият град като цяло. Тоест, от там дойде идея идеята. Ами да, да, идеята да за уча за в. А беше ли запален смисъл от такова? Не, кефши не, а ли от са? борец, кравар, как няма никаква. Трудно ли ти беше да се пречупиш да учиш на лекция, защото знам, че да. в, борческите години да, учението е било на заден план. Почти не, не имаше, даже като се запознахме, че беше 12 клас. И аз така, защото съм по-голяма от него и го бъзикам и Абе, не, то беше пет, четвъртък вечерта, следващия ден беше петък. Да. И му вика, Мари бе, няма да си лягаш? Утре се на училище. На петък а, ден <laughs> на майстора. На петък ден на майстора. <laughs> няма да ходя. А той тогава учеше още в спортното. Значи, да кажа на, на всички, защото има и ли, млади момчета и млади момичета, които гледат, а Доста грешки съм допускал, като не съм учил елементарни, а, фундаментални неща в училище, като, например, казвам биологията. Защото ми потрябва, наистина в университета, в живота, много ми потрябва, нали свързано с животноство. И когато пренебрегнеш фундаментите, основите, mm -hmm. после е много трудно да градиш над тях. Mm -hmm. И ми се е случило в университета... Пак борческите, нали, борческият майндсет, да не учиш, да не таковаш, Но после, когато ми се Дълзи случи се. във фермата ага. проблема и като на ми се случи, примерно в университета, нали, да ме питат аз да не знам, после се връщам аз да си преговарям някакви неща и по този начин ми мина образованието, реално. Съжалявам за годините, в където поне малко не съм, нали? Учил до 12 години. Наистина ли го казваш? Съжалявам. Да, съжалявам. На колко години се На 25 години съм. И кога го осъзнах? Е, още като завърших го осъзнах. Че не се учил. Да, не съм учил. И, но, значи но, деца но, учите. Да, но само да ви кажа, че в университета имах много добър успех, много по-добре се справих, защото, а, как да кажа, знаех, че ако не знам там, ще няма да знам и в бизнеса и ще бъде проблем и аз. Место да помагам, аз ще саботирам нещата и което е... Добре, какво ще посъветваш момчетата и като цяло децата, които са в твоята ситуация с родители, които имат бизнес? имат възможност да останат тях и да работят, и да учат за тях и да работят. Казвам и да учат за тях и да, да работят, защото много често се случва. Да, е има много такива примерни примери, които. Не трябва да учат. Да. Не, семейството има бизнес в някаква насока, но детето няма абсолютно никакъв интерес, има съвсем различни а, разбирания да. и виждания за живота, иска да учи нещо друго и да се развие в друга насока. Какво ще ги посъветваш? От твоята гледна точка и от опита, който имаш, осидете, работете за тях или а, се развивате във вашата насока? Ами, пак ще кажа, ако аз съм, см, а, нали, мой личен пример е, че аз съм сметнал да помогна на си. А, ще си не си ка... от, живота това, което искаш. Да, да. Не казвам, че моето е правилно, другото е грешно. Просто, според мен, има хора, които нещо, изобщо не ги харесва, нали, не им харесва бизнеса на родителите. Не искат да занимават с това, виждат негативите и искат да прот нещо друго. Аз съм окей okay, за това, нали, бащата да подмогне, да подкрепи, примерно, майката, така, така. Нали, но, ако цена няма този потенциал, ако не... А... Нали, семейството му вижда, че той няма да се справи, не е учил достатъчно, не е завършил университет, и така нататък. Това си е чисто самоубийство за мен. Да, да, По-добре се върни през семейството, защото там има една школовка, да, която и, ще да, усъвършенства и, по и после, после пак, ако решиш, нали, той бизнеса си, си стои, нали, ако всичко да. е наред. За мен е по-добре, по-удачният -по вариант да помогнеш на вашите, за да се усъвършенстваш вече после там живота на където те доведе. Добре, сега идва нещо свързано и с мен. А, как дойде желанието ти да станеш баща на 21? Оу, Доста сериозна тема. Чакай да видя дали записвам, защото yeah. това не е сериозна. Защо има. Че в днешно време първото, което е, има много момчета, защото. Първо, че изчезна mm. това мъжа да прави първата крачка в днешно време, то това е отделна тема, yeah. може да направим и подказ на тази тема, да, много е дълга. Но <към> във днешно, в днешно време мъжете са много по-нерешителни и как ти на 21 резе това решение, защото аз знам от първо лице, ти беше човека, който инициира това да имаме дете yeah. толкова рано и настояваше още като сме се запознали, ти беше на 18. Yeah. Че искаш да имаме деца, но всъщност случи случка стана 21. Значи две неща, ще кажа: мислил ли си назад във времето, да, бе, какво те знам... е провокирало да го дошли? Но аз целенасочено цили... знам. Добре, какво е. разкажи сега. Две неща са. Първото е борбата, второто е жените. Сега ще, ще ви обясня защо. Първо, борбата ми показа, че когато си по когато инвестираш нещо в нещо, времето си, нали, то ще роди своите плодове. Така. Затова и сме толкова да говорим нали, заедно. Това е едното. А за да се нали, задумя, да, да искам да имам семейство, е част от ранна детска възраст. Имах нали, доста женско внимание и си признавам се, пусках много по женско внимание. И минах през доста момичета, които нали, сме имали връзки, така, така. Да, аз Къде нямам, за кратко нямам за... проблем да ги това, разказваш тези Да, неща. бе, знам, кога имаш, има, е минало. И, и примерно, когато направиш един опит в това нещо, нали, макар и на малко година, аз до 18 години, 19 вече, нали, до 18 години се запознаваме, до 18 години аз бях с. <coughs> доста. Да, доста опит. опит. И примерно, виждаш как момиче, това не ти харесва. Прино в мен аз нещо трябва да променям. И има някаква градация. Аз така съм го приел, че. Значи премам... какво да спечели? Чакай малко, нали? Говорим за тая тема сега. Добре. И има такава градация. И примерно ти си казваш, нали? Видях много, нали? Така, така. И, и аз в такъв момент си казах, че спирам, нали, да търся, защото като търся и като се впускам в нови приключения, стават. Не, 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 ми се получава реално. Нали, да исках на последните нали, на 17 дни исках да, да пробвам сериозна връзка, защото никога не съм бил сериозен. Най-дългата ми връзка е била 6 месеца тогава. Реално. И нищо като цяло при тебе спрях да търся и да искам сериозна не връзка. И бяхме с оговорката, че даже няма ставаме гаджета с да, тебе. Да, да, искам да се видим, просто да видим какво ще стане. И то беше супер нали, неглижирано такова как да кажа, не, не, ми е бил с цел, аз правъвно, ако исках мога да, да, се обаря на някакво момиче, първо да, да, да се да с нея, разърши. и, било е някакво като било, чат. Е Да, писано. И като приятел, нали, по-точно, нали, то всеки мъж, като пише, търси секс реално, нали, в някакво момиче, нали, да не се правят тия с зоната. Да, и аз съм го търсил, но съм искал да стане така по-органично, нали, по-естествено, да има разговори и да не, ай, давай сега да се случват нещата. И от там нататък се получи и вече, нали, това е като имаш повече опит с жени, си казваш, нали, край, това е, Но отбрал отцяло, от цяло само всички други. Ами да, нещо Нещото, е което нещо. на мен ми харесва, да, ми е това за много неща, но искам да кажа, че в другите неща, в другите момичета не съм виждал това, което виждам в теб. Имам богат опит и отмятам так, так, так и виждам, че ти си това, което аз търся, реално. И оттам вече, за да запазиш тая връзка, да си в тая връзка, си ми е от борбата, дисциплината, пак каза. Постоянството. Любовта. Дали то, че има любов, има любов, но има и трябва да си постоянен, трябва да си сериозен и така нататък. И как дойдоха децата толкова рано? Ми децата, аз как съм смел, Коръжлия съм за тия работи. Моя баща е станал баща на 23 години и на времето абсолютно всички са били млади бащи и майки. Не знам сега защо не са. Просим. Да, на мен следващия въпрос е, кажи какво мислиш за това, че... Да, мисля, че го зададох и преди малко. Младежите в днешно време не искат да имат деца, чакат да градат някаква кариера, да станат стабилни. Ние Но... имаме двамата, между другото, една теза точно по този въпрос. Сме се оговорили го с теб, че в никакъв момент от живота си няма си готов. Първо, да си готов. Второ, няма да бъдеш стабилен. Винаги ще искаш и още, и още. и Ама още. Ама винаги, то няма нещо сигурно. То дори бизнес да, да имаш, то не е сигурно, че няма. няма Дали да на 20 или на 30, но напротив децата карат да бъдеш още по-успешен и. и да работиш, защото знаеш, че да. те чакат вкъщи и трябва да ги гледаш. Разберете, Идем. живота е едно движение. Не е един затворен кръг. То е движение. Да растеш нагоре ти трябва това, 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 това. Те са, децата са едно нещо, което тласкат да си по-успешен. Това е, както казваш ти. Да станеш да работиш. Да, но на времето е било... Аз това ми харесва, нали, на времето, защото се като нормално да бъдеш баща на 23-24. Но... А сега е нещо ненормално. А сега е нещо ненормално. Сега да се поживеят, да идат на почивка, да идат. Ама чакайте децата, не ти пречи, да взимаш си ги от тях. Да, напротив, тип. даже е по-хубаво да видиш това малко дете, е как радостта в очите му от някакво ново нещо. Ти това си е. Пак казвам, това си е мое мнение. Нали? Не искам да, на, да, обидя никой. Но за мен аз си, напротив, си, Искам хората, да провокирам тя... хората. А, особено знам, че гледат и по-малки и съм си писала с много от тях, а, че казва точно това, че ги спира, че не са сигурни, че живота е много труден в момента. Ма това никога не е бил лесен в живота. Да, нито че, едно няма, че деца се гледат много трудно. Да, наистина е много трудно. Наистина, че взимат от да, времето, но, в което да сам. сами... Напишете ми, да... кое нещо е лесно в този живот. Аз да не виждам... Yeah. Да. Абсолютно. В смисъл. Да. Точно а когато създадеш семейство, деца, силата, която те тласка да бъдеш по-успешен и, да, и да, да им показваш и не само примера и във всяко едно отношение, това, това е много е по-силна. Но щастието да сътвориш живот е още по-нали, което е, нали, това го правиш реално, да създадеш живот, да видиш твоето, твое, нали... А че Как се почувства, като стана баща да първи път? Ами, това е много яко нещо, наистина уникално нещо. Хората, които имат деца, знаят какво е... Аз съм го говорил и с други хора, които нямат и които имат. Казват, всички така казват. Никога няма да разбереш, докато не го изпиташ. Абсолютно... Така че бра вече деца. Прав, да. <към> не, вижте сега, нали... Някои Дали ще ги казват... гледаш в един апартамент с две стаи? Или ще ги гледаш в къща, която вече си я подсигурил и си на 40 да, години. Да, те хората първо гледат децата, да подсигурят, примерно, децата жилище. Децата това нещо няма да го усетят, няма да го разберат. Абсолютно, дали са в да. две стаи или са в някакъв голям апартамент или жилище. Или дали ще бъдат в някаква по-хубава ами, кола ние... или в някаква по-смълтова кола. Това е... Това е сегашната, нали, сегашната мода, мога да кажа, да, то е 11... да станат след 30 години, до 30 да си живеят, да ходят дискотеки, да, работят. да такова, да работят, кариери, това, това и викат, нали, един момент казват, апа, ние сме готови, нали, да имаме дете. Обаче, За съжаление, нали, в повечето случаи детето не е готово да дойде при тях. Ами, в някои случаи, примерно, нали, те, те решават на 30 години, където вече а, аз, нали, казвам някакви примери в моя живот, дето съм се случвали, нали? Си ги това. Да, и съм ги виждал, но тяга им, защото то... то то става еднообразие, ти се прибираш, тя, ти от работа, тя от, нали, той от работа, да, сяда, ти си, си... всеки си гледа неговото нещо и нищо не свърза заедно и ти постепенно нещата си се разединяват, и стават са квартиранти. И почваш да търсиш друга Да, и не, само и се разделят, нали, най-вече и, и когато се разделят, Виждат нали, на колко са години, виждат какво, колко години са губили и не са направили нищо. Хващат се с, с, с някакво, някаква жена, примерно, говоря, мои лични примери. И за една година, паме едно две деца. Е, това не мога да го разбера. Наистина на много ми е странно. Просто тогава става решителен човек. Когато е загубил 7-8 години в някаква връзка, която пъти няма съм развитие. Си и... Говорила с мои познати, които а, са по-големи от нас. Даже приятелски семейство на Нова година стана въпрос а, с едно от тях. И те съжаляват, че до момента вече 5 години са заедно, до момента не са направили крачката и защо не са направили по-рано крачката да има деца. И те да. сами си казаха, преди 5 години бях на същото ниво, което съм сега. Само, че сега имам по-хубава къща. С какво ще ми бъде това по-добре? Да. По а е, забравих да кажа за детето, нали, как реши да имаш. Глав, главната причина е една нейна приятелка. Има дете. Тя роди по-рано да, от мен, даже. Тя роди по-рано от нея, дори. И, примерно, ходихме на гости в Пловдив там при тях. И, и а, нали, като гледам самата Идилия, самото младо семейство, как а, той идваше нали, върху мен си играеше малката и си викам, нали, това е уникално усещане. И аз се замислям какво, какво още има да, нали, да правя в живота си, за да нямам това. Не знам, някакви. Таскови ли трябва да минавам, не знам, някакви... Трябва да стана милионер, за да имам това или а пък тези хора не са, нали, мултимилионери, няма... И пак успяват. Да, даже и, и са имали трудности за да я гледат, нали, това ми са ми разказвали. Но въпреки това са щастливи и, и беше... Тя ми, това момиче на нейната приятелка а, ми даде... Кураж. Примерно аз имах 50% гораж, другите 50% нали, Аделина ми ги даде малката. Да. И оттам реших да имам дете. И като направих първото, то Добре. Път. Сега Стана аз фабрика. искам... <laughs> Сега искам да направя един бърз блиц с теб. Mm -hmm. Затова ще застана зад камерата. Благодаря ти първо. Че се включи в моя подкаст, че беше моя първи гост. Yeah. Надявам се Bam. на теб да ти хареса, защото имаше мал... имаш малко притеснения, дали въпросите, които съм ти подготвила ще ти Ами, Да, ще видим как ще стане, то няма, няма да се обработва реално, Направо da, се качва, така че да ще право. видим Само как, как да... хората ще реагират на това. Сега очивам зад камерата, защото искам да ти задам въпроси. Добре. Егоист ли си? Много пъти да. За какво мечтаеш? За здраве на цялото семейство и фамилия. Обичаш ли? Да. <laughs> Запей любимата си песен. Ау! пара, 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 <laughs> Благодаря, пара, беше гост пара, пара, първи епизод